Алелуја. Избави го од нејзината. Дјаволот иска да го спре, да не биде служител, обаче ние пророкуваме в името на Исус, че ти и твојот дом ще служите на Господа. Ти и твојот дом ще служите на Господа. Ти и твојот дом ще служите на Господа. Твојот дом не дошло на земјата. Дјаволскиот план на Господа. И освобождаваме, разврзваме на земјата да се исполни, да слезе од небето и да се исполни Божјиот план и сам за живота. Който трябва да го мотивираме сега. Просто ти искаме да дадем пробив. Значи той е провал в името на Исус, не правил е много просто. Това е той. Провал в името на Исус. Алелуя. Иван Божи, няма да се появаме да го напуснеш. Алелуя. Негово духа на успех. Амин. Имаш ли някакво право да си го отегла? Провал. А, как се казваше той? Иване, кажи, Иване, кажи в името на Исус. Иване, кажи. Провала не ще да го пуска, така ли? Той е наследствен си, нали? Наследствен провал. Колко поколение е назад сега? Колко поколение? Колко поколение е назад сега провал? Господ му е дал много и не искаме да го спираме. Искате да го спираме? Какво му е дал Господ? Да изцерява и освобождава. Искате да го спрете? Алелуя. Искате да го спрете? Пречи ли ви едно служение, когато изцерява и освобождава? Пречи ли ви някакво служение, което изцерява и освобождава? Кажи? Да или не? Пречи ли ви не? Адемо. Алелуя. Пречи. На кого пречи? На кого пречи? Алелуя. На вас? Алелуя. А вие какво искате да правите? Какво искате да правите? Да владеете? Да управлявате? Да манипулирате хората? Това ли искате да правите? Алелуя. Доколкото може. Значи това обче, след като Бог го е призовал за това, то ще стане. Защото ние сега ще се съединиме в молитва и в вяра. И Господи, какъвто е твоя призив? Ние сме в съгласие Божие да се изпълни. Ти е призива да не се изпълни в името Божие. Твоята съдба за неговия живот. И какво е писано в Словото? Алелуя. И върху тази провал, нека да дойде провал сега. Тази книга на закона да не се отдалечава от достатъчно, но да размишляваш върху нея ден или нощи, за да постъпеш срещу според всичко, което е писано в нея, защото тогава ще успяваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. И провалът в името на Исус, този наследствен провал, наследствено проклятие на провал, знаеш ли какво го гледаш? Ако аз чрез Божия пръст изгонвам бесове, Божието царство е дошло върху това. Огъня, виждаш ли? Ангелите наоколо, виждаш ли? Ангелите, виждаш ли ги наоколо? Ангелите. Огнени свишени. Алелуя,
Alleluia, Дух на разочарование. Алелуя, ангелите ще тъмъчаш. Алелуя, ако кажеш. Защото той какво? Какво той? Когато той се моли. Какво? Какво като се молиш? Нека да кажем в името на Исус. В името на Исус. Ние в единство. Ние в единство. Разрушаваме. Разрушаваме. Проклятието. Проклятието. На провал. А на провал. В неговия дом. В неговия дом. По майчина и бащина линия. В името на Исус. В името на Исус. Ние изговаряме. Ние изговаряме. Пробив. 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 В името на Исус. В името на Исус. Ние заповядваме. Ние заповядваме. Духът на провал. Духът на провал. И разочарование. Вън от него! Вън от Иван! Вън! Вън в името на Исус! Точно сега! Излезе и кога повече не се връща! Керебе сакана, керебе сакера! Провал! Вън в името на Исус! Алелуя! Точно сега излизаш! Керебе сакера, керебе сакера! Йо, вредера, керебе сакера! Алелуя! Сидери, кедери, кедери! Еребеде решидери, кедера! Блокиране на служението! Еребеде решидери, блокиране на служението! Йо, вредера, керебе сакера! Господи, нека твоите ангели да отмесят тия ръце. Нека ангелите на Господа да отмесят тия ръце. Нека ангелите на Господа да отмесят ръцете от душите му. В името на Исуса. Алелуя, дай ръцете сега да му помажеме. Нека като ви помага, като помага. Амин. Слага ръце на ровните да се освобождава и се спасява. Алелуя. Алелуя. Цялото му същество, дух, душа и тяло. Кереби синдери, халелуя. Халелуя, ребиди реши, дери Джизус, синдери, халелуя. Халелуя, ребиди реши, дери кедери, халелуя. Халелуя, раме ченджири би реши, дери кера. Ченджири би реши, дери кера. Халелуя, всеки дух на лъжа, излизай от Иван, в името на Исус. Кереби дери синдери. Дух на лъжа, излизай от Иван, името на Исус. Дух на лъжа, помазанието на Святия Дух. Алелуя, излизай от Иван, името на Исус. Повече никога не се връщай. Духа на лъжа, разрушавам крепости в Иван, името на Исус. Слава на Бог. Прекрасни неща стават с това учение. Благодарим ти, Исус и Господи. Ели видели сидери кера, Джизус, сидери кера. Алелуя, не видели сидери кера. Алелуя, не видели сидери кера. Иване, приеми Святия Дух.
Христос те освободи и не се оплитай отново в робско иго, казва Божието Слово.